Здравейте, уважаеми приятели! Днес се намираме в спортната площадка на отбора на Tilburg Trappers. Вторият по сила турнир Пенен Хокей Лига, също отборът на Антер. Ето, за пръв път 7+7 точка нет е на хокейната площадка във вторият по сила турнир за хокей в Европа. En nummer 11, de hoek van de boer, tijd 3:39.